в последния работен ден за тази седмица. Здравейте! Гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова. Ще ви правя компания във времето до 18 часа. Не пропускайте днешното издание, защото предстоят любопитни теми. Вижте какви са те. Във всеки следобед с Криси в петък ще видите кои са кинопремиерите тази седмица и кои филми заслужават вниманието ни. И още излезе трейлърът на новия епизод на Междузвездни войни. Какво да очакваме? Кинокритикът Димитър Дринов в рубриката Операция кино. Кои бяха най-интересните събития от света на модата, културата и изкуството? Вижте в рубриката Клуб Арт на Евелина Кунчева. Какви са най-новите тенденции при сватбения грим и как да постигнем идеалният завършек на булчинската визия? Имидж-консултантът Ивета Петрова в рубриката Стил и цвят. Групата Dead Man's Head пусна първия си клип по авторска песен. Трите екзотични дами от групата Ража, Илиана и Глория представят After Midnight в рубриката Ни лица. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16.30 и 18 часа. Напомням ви за нашата страница в социалната мрежа Facebook Всеки следобед с Криси. Мястото за предложения и за бърз контакт с екипа на предаването за всичко това, за което искате да ни пишете. Можете да го направите на имейл адреса ни всекиследобед@kanal3.bg. На нашия сайт kanal3.bg в секцията Предавания и Всеки следобед с Криси пък можете да гледате броеве, които сте изпуснали. И като така или иначе стана дума за нашия сайт, искам да ви прочета една любопитна новина, на която попаднах там. А именно, че 60-годишна жена от Велико Търново продава 11 декара ниви, за да си направи силиконов бюст. Както се знае, жените, стремежа на жените да изглеждат красиви не се променя с възрастта. 60-годишна жена от Велико Търново е разпродала всичките си наследствени ниви, за да се здобие с мечтания силиконов бюст. Жената била жестоко критикувана от семейството си за решението, но нямало какво да я спре. От години тя молела съпруга си да тегли кредит, за да си направи желаната пластична операция, но той все и отказвал. След като починал обаче, жената не се поколебала и веднага пуснала в продажба семейните 11 декара, за да се здобие с мечтания бюст. Забавно, но пък в крайна сметка аз смятам, че важно е самочувствието, важно е да се грижим за себе си и да се чувстваме добре в кожата си. Сега малко по-сериозно, въпреки че с Митко Дринов и Операция кино няма как да е много сериозно. Не. Здравей, добре дошъл. Винаги сме сериозни, просто когато света ти сервира такива забавни новини. Ами не, знаеш какво? В смисъл, може да си е така беше представено, че тя винаги искала, но си е намерил някой младо гадже на 40 години, което иска да се пипне за него. Аз обикновено съм останал с такова впечатление, че всяка жена иска да е красива, обаче като има намесен мъж, така да иска да е по-привлекателна за него, става вече тогава фикс идеята. Веднага, понеже сме киноориентирани, отваря си порно канал, има хора с вкусове всякакви, почва да печели пари и ще изкара повече, отколкото тия ниви и там семейството, дето изкара, да е жива и здрава женицата, защото се чувства добре. Точно. Само така. Усни да не си прави. Това ли не харесваш? Не, харесвам, ако е направено с мярка. Точно. Който, каквото иска, има право да си променя по себе си. Добре, да започнем с кинопремиерите тази седмица. Супер, първия добре. Филм беше нещо с някакъв великан, обаче не мога да му запомня. Това не е, от премиерите тази седмица. Нека да направя това уточнение. Малко формата решихме да разчупим. Причината е, че има два филма, които излизат на екран и двата филма не съм ги гледал. И двата филма така не са ми... Не е моята тема. И не искам да говоря за тях без да съм гледал. Това са... На Максим Генчев, режисьора на Дякон Левски, вие показахте филма, новия филм На Педи от земята. И другия... Показахме на живо премиерата на филма, всъщност официалната премиера. Да, видях и предаването с гостите, с гостите при тебе. Изгледах го цялото. Щеше ми се да го гледам, защото да не говорим празни приказки. Просто да отбележим, че го дава този филм. Принципно аз съм споделял, че не съм фен на Дякон Левски, но хората го гледаха по кината с доста. Интерес, при вас е минало доста добре. Предполагам, че към този филм ще има интерес. Нека хората да знаят, да ходят да го гледат. Винаги има нужда да българското кино да се гледа. Те ще си дадат своята оценка.
Отново Симеон Филипов, който видяхме в ролята на младия Левски. Да, за, на младия. Тук обаче се оказа, че е младия Максим Генчев. Всъщност той играе режисьора. По-биографично всеки режисьор достига до така, един период от живота си, в който така, прави леко поглед назад към детството си или към своето творчество. Да кажем, че един от най-хубавите български филми Лачените обувки на Незнайния войн на Рангел Вълчанов също има такава биографична нотка с празненството със сватбата и при смяната на Карула в Бъкингамския дворец. Не знам дали сте го гледали хората, дали си спомнят. Много, много интересен филм. Друг, естествено, сега ще има гневни зрители, че поставям български режисьори на едно ниво с Фредерико Фелини, 8.5, Амаркорд. Всичките от тези произведения имат известна такава биографична нотка. Това неговите са истински шедьоври на киното, дори в световен мащаб. Нали, се отличават като истинско качествено кино. За българските няма да говорим. На мнение съм, че всеки, който има да реши някакъв свой вътрешен проблем, психологически, какъвто идея, нещо, което на него му е потребно, би могъл, ако желая да го направи с кино. Според мен се получават добри произведения. Не винаги. Тук не мога да кажа нищо. Надявам се да се е получил, защото кой иска българите да правят гадно кино? Или никой, да кажем така, че никой не почва да прави кино с идеята, сега ще направи един лош филм. Със има такива, които нарочно правят така, казва се, B-movie или Z-movie, нарочно с кофти ефекти, просто да изглежда така бутафорно. Това е когато е умишлено. Примерно. Да, Борат умишлено изглежда така. То е и подигравка. Но никой, като седне да прави филм, не казва, сега ще направи един лош филм, който публиката няма да го гледа. Нали? Всеки го направи с някаква идея. Чудеса от рая е другата. Чудеса от рая, другата болна тема. Така... Ако искаш трейлера първо. Добре. И след добре. Това коментар. Cheers! Cheers! Be kind to others. Listen to your teachers. Love you. Love you. It's a good life. It's a good life. I'm coming. Mommy. No, one day she got sick and nobody knew what it was. I think your daughter is lactose intolerant. Acid reflux. Everything looks okay. Everything's fine. Everything is not fine. You run some more tests. I'm not leaving this hospital until I know what's wrong with my daughter. Unfortunately, the tests confirm that she's very ill. There is currently no cure for Anna's condition. Doctor, please, this is our little girl. You are not alone in this. We're not giving up. We need a solution. We need it now. And we'll get it. How? By not losing our faith. Free her from this. Can you even hear me? So you're telling me that when this baby girl fell 30 feet, she hit her head just right, and it didn't kill her, and it didn't paralyze her. It healed her. Yes. Well, that's impossible. This is a little hard to believe. And there's a lot of people out there that are just looking for publicity. A lot of people think we're crazy. You either roll with it or you get rolled on. Looking back on everything that's happened, woo-hoo! I can't not tell you our story. He told me I'd be fine. Who told you you'd be fine? Еми, да, общо взето. Ние сме в ефир. За Дженифър Гарнер си говорим, между другото. Хубавичка. Не ми е любима, да кажем. Харесвам я. Ужасно хубава е в Стивън Спилбърг, неговия филм с Леонардо Ди Каприо и Том Хенкс. Хвани ме, ако можеш. Там за първи път я забелязах. Имаше жестока роля. Между другото, това ще е връзка после с... Следващия филм на Дисни. Да. Който спомена в началото. Да. Точно така. Ще видим трейла страхотно. Приятна ми е. Нищо специално. Мисля, че най-много харесвам в Джуно. За мен е един прекрасен филм.
за едно момиченце на 17-18 години, което забременява от своя приятел. Страхотно чувство за хумор, изключително приятен филм. Той е стар, имаше номинации за Оскар. Елън Пейдж е в главната роля. Майкъл Сера е неговия приятел. А пък тя като тинейджерка не може да го изгледа това дете и взема решение да го даде за осиновяване. Иска да види на кого ще го даде. И Дженифър Гарнер е част от такава двойка, бездетни, иска да си осиноват деца. Страхотен филм, препоръчвам го на всеки, и на малки, и на големи. Там ми допада. Тук този филм не е така в моята категория. На последните няколко години американци така почнаха да произвеждат много филми на религиозна тематика. Точно аз се чудих дали да използвам думата тематика. Религиозна. По-скоро вяра е правилната дума, защото организираната религия е нещо отвратително и все повече хора почват да бягат от нея. Тук става въпрос за вярата. Болничко момиче видяхме. Семейството, разговора между родителите беше как ще оцелем и като не изоставяме вярата си. Това е, ще се надяваме. Случва се нещо, по някакво стечение на обстоятелствата пада момичето и се излекува. Какво, нали? Случва се медицински, обаче ето на края на трейлера видяхме. Тя е видяла някаква фигура, е видяла ангел, може би от удара и се привиждат някакви неща. Не знам. Ако беше така, щеше да е по-интересно, но в случая така ясно е, че става въпрос за вяра. Заглавието го подчертава, само за хората, които така обичат да залитат в тази посока, в смисъл вярата, да им крепи живота и семейството. Лошо няма. И така или иначе стана дума за Стивън Спилбърг, да, неговият най-нов филм. Да, всеки един филм на Стивън Спилбърг се очаква с огромно нетърпение. Той дори когато не е в най-добрата си форма, пак е по-добър от 90% от хората, които снимат кино. Този път се е хванал с да адаптира един гигант също като него в литературата, Роалд Дал, който известен, може би, на българските читатели, не, читателите го знаят, да кажем на зрителите, които не са чели. Чарли Шоколадовата фабрика е по негов роман, но е писал и Матилда. Адски известен, няма да го рекламираме. Имаме събирането на двама гиганти. Филма включва гигант, великан, много любопитен. Много добре изглежда визуално на трейлера, хайде да видим него. Добре, хайде. It was the witching hour when the boogeyman comes out. The girls say the witching hour arrives at midnight. I think it comes at 3 in the morning when I'm the only one left awake, like now. Giant country. Oh my. Why did you take me? Because I hears your lonely heart. I was hearing all the secret whisperings of the world. Rance. Sophie, hide. Does you have a little pet? Няма, за съжаление, още български субтитри. Не, няма. Чаках днеска до последно да го преведат. Случва се много бързо. Понеже голям филм, очудих се. Да направим уточнението за зрителите, да не го търсят сега, да отидат в мол и да кажат: къде е филма? Къде е филма? И да се обажда да ни псуват. И да...
скоро ще излезне. Просто според мен е така интересно, като говорим за кино, да не е само строго сега каквото излиза, ами интересни теми, които вълнуват интернета, както се казва. Излезна тази седмица Спилбърг, в смисъл по-голям от него в киното. Здраве му кажи. Просто исках да го обсъдиме. Пак с Ролан Дал да направя съпоставянето. Задължителен филм да се гледа. Визуално изглежда прекрасно. С леки изключения самия гигант. Нека да кажем, Марк Райланс го играе. Той е огромна звезда на Бродуей. Има тонита, чудеси. Взе Оскар за последния филм на Спилбърг, Моста на шпионите за поддържаща роля. Явно са се харесали много, сега работят заедно. Той го изпълнява като motion capture и после с компютър е рисувано. И просто защото е човек, изглежда за сега малко кофти, но после ще го оправят. Видяхме едни страхотни картинки, самата атмосфера е супер, сценката, хората може да си го потърсят, където да, скрива Джима светлината. Е английското заглавие, обаче как горе-долу ще бъде преведено? Големия доброжелателен, добродушен ли великан за Брейк, доброжелателен мисля, че беше. ГДВ, излизала е книгата, сигурно има и няколко издания. Автор е популярен. Аз още не съм я чел, мисля да я прочета преди филма. Горещо го препоръчвам. По трейлера препоръчвам, гледайте го. Така, притеснението, което може да има един човек, свързан с така компютърно генерираните великани, са свързани с Джаки, убиецът на великани. Преди няколко години излезе на Брайан Сингър. Той беше режисьора на Обичайните заподозрени, един от така най-добрите филми последните години. Последните 20-30 силно ще стана години, мале. И X-Men са негови. Сега излиза нов X-Men, X-Men Апокалипсис. Брайан Сингър направи по приказката Джак и бобеното зърно, Джак убиеца на великани. Там великаните, дизайна беше направен страхотен, но понеже са motion capture и пак са ползвани някакви хора, и леко не седяха добре, пък и историята не беше супер. Тук съм сигурен, че от към история ще бъде всичко супер. Радвам се, че Спилбърг се завършва към приказното. Последните му филми Линкълн, Моста на шпионите не бяха съвсем друга посока. Знаеме той какво е правил. Извънземното ми е най-любимия филм. Предполагам, че и на милиони хора. Така, за друг път, когато се е препъвал с детска тема, беше Хук. Хук се води за един от провалите му, така неуспешен творчески, и пак е супер, това, което иска да кажа. Тъй, че аз имам големи очаквания за този филм. Чакаме, като се видим лятото. Пишеше, да се надяваме да е преди лятото. Да, така. Другото, което чакам с огромно нетърпение е декември. Междузвездни войни. И сега ще кажете, добре, нали вчера беше да говориш за епизод 7. Може би с две думи преди да видим трейлера. Когато Дисни закупиха от Лукас правата на Междузвездни войни, те дадоха 4 милиарда долара. Те си ги избиха вече с епизод 7, но тези 4 милиарда трябва да се избиват и решиха да правят нова трилогия, 7, 8 и 9 епизод, която да следва от познатите ни серии историята. И отделни филми, които да са свързани с вселената, но нямат нищо общо с историята на Скайуокър. Понеже нямаме много време, нека да видим трейлера, защото наистина е впечатляващ. Пък след това ще продължим. Да. State your name for the record. Jen Erso. Forgery of imperial documents. Possession of stolen property. Aggravated assault. Resisting arrest. On your own from the age of 15. Reckless, aggressive, and undisciplined. This is a rebellion, isn't it? I rebel. We have a mission for you. A major weapons test is imminent. We need to know what it is and how to destroy it. Is that clear? Yes, sir. What will you do when they catch you? What will you do if they break you? If you continue to fight, what will you become? Mm-hmm.
Няма да коментирам. Единствената връзка на Кристиана с Междузвездния войни. Аз си тръгвам от ефир, Едга. Засегнах Митко, защото казах, че е пълни дни, защото ми на това трябва. Но между другото, аз съм била на декор на Междузвездни войни, знаеш ли? Ето, не. Аз мразя такива хора като тебе. Деца били... били са на място, където аз много искам да бъда и според мен е велико, а те не са го оценили. Да. В Тунис ли си била? В Тунис бях и там се заврях в къщичката на някои от те малки същества, които не знам как се казват. Ще се направя, че нищо не си казва. Разкажи какво е за хората. Няма какво да разкажам. Междузвездни войни за много хора е нещо повече от филм. Аз смятам, че не съм от мегалудите фенове и мога така да дам реална оценка на филмите. И последния епизод 7, който феновете го приеха като някаква мана небесна, другите го плюха като пълен буклук. Смятам, че му дам така реална оценка с плюсове и минуси. Този филм, конкретно Rogue One, хората, които са гледали старите епизоди, ще знаят. Действието се развива преди епизод 4. Първия филм Междузвездни войни, който излиза, който тогава се казва само Междузвездни войни 77, няма епизод 4. Става въпрос, нали, за прословутата звезда на смъртта, Люк Скайуокър. Идеята, т.е. сюжета се раздвижва, когато принцесата от сената, принцеса Лея, дава на два андроида така едно съобщение към Оби-Уан Каноби за откраднати са планове на Звездата на смъртта, най-великото оръжие на империята, което може да разрушава планети. И те, благодарение на тези планове, накрая, спойлер, унищожават Звездата на смъртта. Този филм се разказва за героите, които открадват плановете на Звездата на смъртта. Няма връзка с Люк, с Лея, с тези герои. И има въпрос за тези, които само са споменати в първия филм, които в епизод 4 се казва, че едва ли не дават живота си. Ще видим тук дали дават живота си. Ето, в трейлера видяхме само Звездата на смъртта как се сглобява. Отново имаме главна героиня като в епизод 4, но според мен няма нищо общо с Рей, която беше така изнесена на някакъв пиедестал. Тя беше супер добра във всичко, което прави. Тук виждаме, тя е престъпник на разпита, крадла, в смисъл такъв режисьора обеща, че няма да има добри и бели, както в Star Wars, черно-бели образи. Дарт Вейдър е чисто черен, другите са герои, като, нали, като чисти като сълза. Тук всичко ще е сиво. Това ми харесва. Режисьор на филма е Гарет Едуардс, който направи Годзила. Годзила беше оплют от доста хора, които не знаят за какво става въпрос в принцип в филмите на Годзила, че Годзила е добър, че може да спасява хора. Уникален усет към жанра има този човек, към визуалния разказ. Прилича много на Спилбърг. Похватите на Спилбърг, на Хичкок. Обещавам да ти дадем 15 минути през декември, когато излезе. Благодаря ти, Митко. Сега продължаваме с рубриката ни Клуб Арт. Днес Ивелина Кунчева ще ни заведе на една различна изложба. Всъщност изложба от фотографии на Лени Кравиц, която бе открита от личният му репортер Матю Битън. Вижте я. Здравейте, добре дошъл в България. Какви са вашите първи впечатления от страната ни? Мисля, че България е много красива. Днес имах възможност да се разходя, освен това поснимах малко. Изключително съм впечатлен от сградите и от архитектурата. Също така много ми харесват статуите и парковете. Има някои постмодерни, които много ми допаднаха. Освен това хората са страшно мили. С изключение на един-двама таксиметрови шофьори, които за малко да ме прегазят. Но като цяло, много ми харесва да съм тук и силно се вълнувам да открием тази изложба днес. Какво могат да видят всички почитатели на фотографското изкуство? Всъщност съм тук, за да представя две изложби. Едната е Flash и това са снимки на Лени Кравиц. Другата изложба се казва Ascension и това са моите фотографии. И двете представят страни от истинския живот,
които хората не виждат често. Флаш, фотографиите на Лени Кравиц, показват една различна страна от живота на една звезда. А пък моите фотографии представят една страна на Лени Кравиц, която също така не е често пред очите на обществеността. Като цяло и двете изложби поглеждат истинските моменти, истинския живот. В какви моменти сте успели да уловите Лени Кравиц? Има много различни ситуации, в които съм успял да го уловя. От рано сутринта, когато той е в своята кухня в къщата си на Бахамите, през ситуации в студиото, където той записва, през други моменти, в които се подготвя за концерт и е в гимнастическия салон, където се опитва да потренира. През други ситуации, в които стои на пишещата си машина на Бахамите. Има кадър как снима видеоклип на покрива на един автобус. Снимал съм го с кучето му в Португалия. Ето тази снимка зад мен е, например, в амфитеатъра в Ним. Има също така и фотографии на един покрив в Италия. Като цяло всички снимки, които съм направил на Лени Кравиц и които са част от тази изложба, отразяват неговия живот. Тази изложба обаче няма кадри от сцената, които бяха представени във Виена. От друга страна, вие ще видите снимки, които пък липсваха там. Вие сте дългогодишен приятел на Лени Кравиц. Какъв човек е той? На първо място за мен той е приятел. Беше ми приятел още преди да започнем да работим заедно. Затова мога да кажа, че е много добър човек. Той идва от стабилно семейство. Майка му и дядо му са от Бахамите и са го отгледали и възпитали прекрасно. Освен това, той никога не се държи като рок-звезда. Съвсем нормален човек е. Никога не отделя време на хора, които не заслужават вниманието му. Затова покрай него е много забавно. С него се размотаваме като най-нормални приятели. И в същото време Лени е много скромен и дисциплиниран. Повечето хора в България като че ли познават Лени Кравиц преди всичко като музикант. Днес ще го представим в една нова светлина, като фотограф. Всъщност той как се запали по фотографията? Всичко се случи много спонтанно и естествено. Той винаги е бил голям почитател на фотоапаратите Leica и в един момент реши да си купи такъв. Докато е на турне и въобще докато пътува по света и го преследват хората и папараците, да обърне камерата и да започне да снима тях, за да си дадат сметка какво е чувството непрекъснато някой да те снима. Много звезди имат проблеми с папараците. При него някога стигало ли се до конфликти? Ами не. Всъщност не е имало такива ситуации, защото Лени е много мил човек. Винаги се държи много добре с хората. Дори на него самият да не му е приятно да го снимат непрекъснато. Ако не желая да го снимат, просто ще се обърне към фотографа и съвсем учтиво ще каже: извинете, бихте ли ни дали малко спокойствие? А когато помолиш учтиво, хората обикновено се съгласяват и го оставят на мира. От друга страна, когато някой му крещи, това обикновено е сценарий, който цели да го провокира и да го накара да реагира негативно, за да може след това да бъде показан по телевизията. Но Лени не се поддава, защото е много спокоен човек.
Вие сте професионалист. Понякога Лени искал ли вие съвети? Не, не бих казал. В някакъв момент, ако си купи нов фотоапарат, аз бих могъл да му покажа някои характеристики. Или пък ако аз самия открия нещо ново в моя фотоапарат, винаги го обсъждам с него, но той прави същото и за мен. Лени има много добър усет и добро око. След България, какви са следващите дестинации, където ще покажете вашето творчество? Не сме решили. Това е последната дестинация за сега. Изложбата вече беше в Париж, в Лос-Анджелис, в Германия и Австрия. Правим някои планове за Япония, но това все още не е потвърдено. Тук може да разгледате изложбите до 7 май. Деси Пейчева вече в студиото, за да ви представи новините до този час на деня. Останете с нея. Продължаваме след минутки с още любопитни теми. Вижте и тях. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Какви са най-новите тенденции при сватбения грим и как да постигнем идеалният завършек на булчинската визия? Имидж-консултантът Ивета Петрова в рубриката «Стил и цвят». Групата Dead Man's Head пусна първия си клип по авторска песен. Трите екзотични дами от групата Ража, Илиана и Глория представят After Midnight в рубриката «Ни лица». Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16:30 и 18:00 часа.